Здравейте и добре дошли в канала ми! Днес проведох анкета в Insta Stories и вашето решение беше красноречиво. 84% от вас предпочетоха да видят видео с моите любимци под 20 лева пред видео с любимите ми четки. Знам, че и двете видеа са доста желани, затова реших да ви попитам какво ви се гледа точно в момента. И наистина много от вас отговориха, че ви се гледат любими продукти под 20 лева. Започвам с един от най-големите ми любимци в момента, не само под 20 лева, а изобщо. Това е четка и от Avon. Казва се четка за руш, но истината е, че аз я използвам за почти всичко, може да се каже. След като заснех видеото, в което се подготвям за 8 март, четката изведнъж изчезна и я нямаше абсолютно никъде. Беше ми наистина мъчно. Не можех да я открия абсолютно никъде. Рових около диван, никъде ли не, наистина навсякъде. И тъй като не я открих, реших да си поръчам друга такава четка, защото не можех просто вече да си представя да си правя грима без нея. Страшно много ми харесва, на цена от 8 и нещо е. И върши чудеса, поне според мен. Но точно след като поръчах тази и пристигна, намерих тази. Оказа се, че се е скрила зад едно чекмедженце, което така или иначе не можеше да се затвори до край, така че изобщо не съм разбрала, че тя е паднала отзад. Но се радвам, че разчиствах гримовете си и просто успях да я намеря. Сега имам две, но нямам нищо против, защото когато имах само една и се гримирах набързо, това, което правех, дори всъщност не винаги, когато се гримирам набързо, това ми беше редовен номер всъщност, започвам, след като съм нанесла фонди от тени и така нататък, слагам си пудра с нея, след това си слагам бронзър или контур, след това си слагам руш и след това хайлайтер с една и съща четка и нямах никакви проблеми, нанася перфектно, прелива перфектно, това е най-любимата ми четка, просто не знам къде съм спала до сега, че не съм я пробвала, но се радвам, че имам вече две. Едната я използвам за пудра, а другата за бронзър и за руш, ще я да кажа бруш. Това е нова дума, бруш. Та, така, това е най-големия ми любимец в момента, не само под 20 лева, а изобщо. Друго нещо, което е съвсем ново в колекцията ми, имам го от вчера, но просто какво да направя, но откакто го имам, не съм спряла да го използвам. Това са новите кремове, мисля, че са нови, на Yves Rocher. Имам 4 аромата, разпръснала съм ги абсолютно навсякъде и си слагам постоянно от него. Не знам дали знаете, но аз не мога да живея без крем за ръце, постоянно винаги трябва да имам крем за ръце. Постоянно обновявам и нанасям наново, защото ръцете ми са доста сухи. Въпреки, че мия чиниите с ръкавици, пак ми изсъхват доста ръцете. Затова съм разпръснала кремове за ръце. Имам до мивката в кухнята, имам в банята, имам до леглото, имам в колата, имам дори ето тук до компютъра. Съм си оставила и четвъртия аромат, който имам. Този е с кокос и ми е любимият, тъй като тук прекарвам най-много време. Затова всъщност тук имам един. В чантата си държа този, който е с аромат на манго, много приятен, много свеж, много летен, точно за сегашните месеци, подходящи за сегашното време. Този с аромат на маслина стои до мивката в кухнята, а този с... пак ще се изложа. Ванила... Майче се казва бурбонска ванилия. Много ми се смяхте в влогмас, че не го знаех, но какво да се прави, не го знаех. Продължавам да не знам за тази бурбонска ванилия, но аромата е много приятен, затова държа този крем до леглото си. И си го слагам вечер, преди да заспя. Задължително имам крем на ръцете преди да заспя. Следващ мой любимец също е горе-долу нов, вече е минал месец със сигурност от употребата му, при мен коректорите вървят много бързо. Този коректор вече е под средата си, го използвам, както казах, от месец. Това е Makeup Revolution Conceal and Define, много от вас искаха мнение за него след като го видяха в видео и моето мнение е, че е страхотен. Цената му е около 11 лева, моя от Pink Panda и... Точно така, не точно така, но сходно до това си представям Shape Tape на Tarte, въпреки че никога не съм го виждала на живо, нямам представа каква е текстурата му, не съм го пипвала, но си го представям да бъде с много гъста консистенция, да бъде много сух и покривен. Този не е чак толкова сух, но е много покривен и гъст. Гъст е и покривен, но не е сух. Това ми харесва всъщност, че не е сух, защото аз
като че ли не си падам по толкова сухи коректори за под очите, защото моята зона около очите така или иначе е малко по-суха, има нужда от много хидратация. Точно за това този коректор ми харесва толкова много. Моят цвят е C6 и много си го харесвам и си го използвам. Както виждате, вече съм минала половината. Абсолютно всеки ден само с него си правя грима. Напоследък отново включих моя стар любимец Naked Skin от Urban Decay, но този продължавам да го използвам за средата на лицето. Не знам какво повече да ви кажа за него. Мисля, че покрихме най-важните неща. Текстура, консистенция, покритие. Отскоро правя веждите си вече с два продукта. Знаете за Кабрал от Benefit, че задължително го използвам абсолютно всеки път. Аз нямам и много други продукти за вежди. Имам едни сенки, които са от Urban Decay, но някак си вече съм отвикнала да работя с сенки за веждите си и не ми е толкова комфортно, затова не ги използвам. Но Кабрал си го използвам редовно, но отскоро включих и този молив на Lums. Има ги в Лили, това е марката на Лили всъщност. Моят е в цвят браун. Казва се Brow Pencil просто, нищо особено. Ето така изглежда, дървен молив си е, old school, но това ми харесва, защото повечето острилки не могат да се справят всъщност с тези по-скъпите моливи, които не знам от какъв материал са направени, но когато започнат да остря, не спира и молива става... Изострената част става огромна и той свършва всъщност супер бързо, затова може би трябва да си намеря нова острилка. Но този ми харесва, защото върви по-бавно, точно заради това. Подостря се много лесно в обикновена острилка, не фенси такава. Нямам какво лошо да кажа за него, не се размазва, покриване, хубав е, цвета ми пасва чудесно и в момента съм с него. Нанасям от него точно ето тук, където е арката, извивката на веждата, ето тук и в краищата нанасям от него. А в предната част на веждата правя с Кабрал, тъй като той е една идея малко по-светъл. В момента това е любимия ми молив за вежди, но ако имате някакви други предложения, ще се радвам да ги чуя, защото много искам да пробвам един от моливите на Benefit, само че не ми се дават 50 или 60 лева за молив за вежди, тъй като те върват наистина бързо, за около месец-два са свършили и ми се иска нещо на такава разумна цена да си намеря, така че ще очаквам вашите предложения. Още нещо от другериите, знаете, че много харесвам тази спирала, това е Paradise Ecstatic от L'Oreal. Опа! Тя е на цена над 20 лева, нали? Но тя постоянно е на промоция, ако трябва да съм честна, така че все пак ще си я включа. Обикновено е на 16 лева и аз съм си свикнала, че е на 16. Извинявам се за недоразумението. Всъщност, просто изведнъж като я отворих и ми просветна, че цената е повече, над 20 лева е, мисля, че. Но ви препоръчам, ако я видите на 16 лева на промоция, да си я вземете, защото е сред любимите ми спирали, не само другерини такива, изобщо. Прекрасна е, придава обем, придава дължина, не слепва миглите. Другерините спирали повечето са много-много хубави и препоръчвам да залагате на тях. Много харесвам тези на Catrice. На Essence ми е много любима Rock and Doll, вече съм го казвала за милионен път, затова няма да я включвам в това видео, но знаете, че е любимата ми другерина спирала. Maybelline също се представят страхотно с другерините спирали, така че мисля, че другериите са най-силни в спиралите и червилата и въобще продуктите за устни. Точно за това имам ужасно много продукти за устни, които съм включила в това видео. На първо място искам да спомена ето тези червила от NYX Powder Puff, които са невероятни, толкова са меки на устните, толкова са приятни, изглеждат като матово червило, тези, които изсъхват на устните много и всъщност изсушават самите устни, но тези не са такива. Изсъхват по този начин, изглеждат по този... Не изсъхват. Изглеждат по този начин, но не се усещат по този начин, което всъщност е нещото, което ми харесва най-много. Любимия ми цвят от трите е... Мисля, че това е цвета. Best Buds. Да. В цвят Best Buds имам също така Pop Quiz и Cool Intentions. Тези двете, особено смесени, са ми най-любимия вариант. Но ако трябва да избирам между двете, със сигурност ще избера Best Buds. NYX имат страхотни неща, не искам да се повтарям. Но ето това червило, Lingerie, което зимата толкова много се чудих как се казва. Имам го от техния календар, коледния календар, адвент календара. Колко пъти казах календар? Календар!
Имаше 3 или 4 такива. Много ми хареса как се усеща на устните. Отново изглежда супер матово, но се усеща комфортно на устните. И се оказа, че моето любимо от тях е в цвят Push-Up. Това се оказа всъщност много популярен цвят, за който аз не съм знаела. Супер странно е. Харесвам много и техните Soft Matte Lip Creams. В първите ми видеа още можете да ме видите, че ги използвам и ги харесвам. Но това надмина определено всичките червила техни, които съм пробвала. И искам да си го взема в пълен размер. Но все не стигам до там и все не си го купувам. Имат и една пудра, която е над 20 лева, 22 лева е. Но много искам да си я взема. Казва се No Filter. Изглежда много добре на кожата. Видях и Елена в едно нейно видео да я използва. И много ме впечатли. Затова съм твърдо решена, че ще я взема и ще я пробвам. Може би тогава ще си взема и пълния размер на това червило, защото е... Като казах за първите ми видеа, всъщност се сетих и за още един продукт, който използвах нон-стоп в първите си видеа. После изведнъж спрях, не знам защо. Надявам се, че все още правят този молив, защото е... Марката е She. И това мисля, че е марка, която е на DM. Не съм напълно на 100% убедена, но си мисля, че е така. И номер е 002. Даже в абсолютно първото си видео, най-първото си видео, за което наскоро говорихме в канала ми, използвам този молив. Имам още един такъв, който си държа в чантата винаги, а този стои при всичките ми останали моливи за устни. Но може да се каже, че е нещо като двойник на този, който страшно много харесвам и отново включвам в своите любимци. Maybelline и Gigi Hadid в цвят... Пак го забравих и пак го загубих. Много трудно се намира цвета му. Ерин. GG14 Ерин. Страхотен цвят, в момента съм с него на устните си и отгоре съм с прасковен гланц от Too Faced, но той е почти прозрачен, така че по-голямата част от цвета, който виждате, е от този молив. А този мога да нарека негов двойник. Това е на цена от 1 или 2 лева. Много е ефтин молива на Ши и затова си го купувах постоянно всъщност. Трябва да отида сега до DM и да видя дали все още го правят, за да си купя, но предполагам, че все още го има, защото те мисля, че им бяха доста успешни моливите за устни. Не мога да не включа мат от Есен. Знам, че съм ви надула главата с това червило, но по същия начин, като всички тези на NYX, за които говорих, изглежда супер матово и красиво на устните, но се усеща много комфортно, хидратиращо, меко. Не знам какви още думи да употребя. Аромата му е супер. Цветът е много готин и актуален. И въобще, както казах, продуктите за устни и спиралите на другерите, всичките мога да кажа, че са ми любими и са много силни и добре изработени. Последни неща, които искам да спомена. Знам, че този хайлайтер не може да се закупи, но искам да поговоря като цяло за хайлайтерите на Essence. Това е Кубанита от Essence. Знаете миналата година какъв фурор беше. Никъде не можеше да се закупи. Моята пристигна щупена. Беше ужасно, но съм си я поуправила. Вече не е същата. Когато се преправи един продукт, който е щупен, за мен не е същия. Губи душата си. Но все пак се радвам, че си го направих и мога да си го използвам поне малко. Аромата му е супер готин. Мирише на кокос. Докато си говорим, пак се щупи. Трябва да го преправям наново. Catrice и Essence, и двете марки са много добри в хайлайтрите и се справят чудесно. Затова всъщност исках да покажа този продукт, за да може да си поговорим с тях. Също така спрея на Essence, като говорим за блясък, Glow to Go. Показвах ви го в предишно видео. Сега пак съм си сложила на тялото. Много използвам и за лице, както ви споменах вече. И... отново се повтарям, но блестящите продукти на Essence и Catrice са чудесни. И сенките, и хайлайтрите, и ружовете, които са блестящи, също са много добри и много пигментирани, така че ги препоръчвам. Това са мои две любими марки от другериите. В началото малко ги подценявах, особено Catrice, преди да пробвам нещо тяхно, много ги подценявах, но се оказаха страхотна марка и вече са сред любимите ми другерини. Мисля, че нямам какво повече да ви кажа, за съжаление. Това са моите любимци, които исках да споделя с вас, под 20 лева. Ако искате, мога да направя видео и с продукти, които са ми любими и са на малко по-скъпи цени,
каквото искате, това ще направя. Ако искате, ще направя видео с любими четки. Отказах се за момента от рутината, когато съм болна, защото времето навън е прекрасно и няма смисъл да го разваляме с такива теми. Не съм се отказала обаче от видео за... опитах се да се гримирам като Патрик Стар или Джеймс Чарлз или някой друг, ако искате да ми предложите, но те двамата са ми страшно любими, обичам да ги гледам. Затова ще се радвам да направя едно такова видео за вас, даже още следващия четвъртък, може би, подготвям ви и влог. Мисля, че това е, което имам да ви кажа за сега. Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за канала ми, а ето тук да гледате някои от моите предишни видеа. Това е от мен за сега, ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!